Въпрос 4 от матурата от август 2023 година е следния. Калиево-натриевата помпа е белтък, който: отговор А. Извършва симпорт на натриеви и калиеви иони. Отговор Б. Осъществява антипорт на натриеви и калиеви иони. Отговор В. Не използва АТФ за функционирането. И отговор Г. Транспортира вещества по посока на концентрационния градиент. В този въпрос се пита какъв тип белтък е калиево-натриевата помпа. Тя е мембранен белтък, който осъществява активен транспорт на иони през клетъчната мембрана. Действа като пренася натриеви и калиеви иони в противоположни посоки. Натрият се изнася извън клетката, а калият се внася в клетката. Този тип транспорт се нарича антипорт, затова верният отговор е Б. Транспортът не протича по посока на концентрационния градиент, защото помпата работи срещу него. Симпортът също не е верен отговор, тъй като при него веществата се движат в една и съща посока. Накрая, калиево-натриевата помпа използва енергия от АТФ, така че не може да се твърди, че функционира без разход на енергия. Следователно, единственият възможен отговор е: осъществява антипорт на калиеви и натриеви иони.